с оригиналния шеф. Обуваме ги и определяме дължината в готов вид. Писали го? Например, когато ги събуим и видим, че дължината трябва да я скъсим 6 см, 6 см, към тези 6 см прибавяме и ширината на подгъва. Той е 1,5 см, да кажем. Значи, става 7,5 см. 7,5 см ги нанасяме от подгъва на дънките нагоре. Нанасяме ги на 7,5. 7,5. 7,5 по цялата обиколка на крачола. 7,5. Обръщаме крачола, за да може цялата обиколка да стане 7,5. Ето 7,5. 7,5. 7,5. 7,5. Така, много е важно чертичките, които правим, обязателно чертичка да има на самия страничен шев, на шевовите на чертичките, на шевовите на дънките. Така, сега взимаме кърфичките. Обръщаме подгъва така, че да може да го съединяваме, самия оригинален подгъв с резервата, да го съединяваме по чертичките. Ето, чертичка, ето. Най-напред съединяваме шевовите. Ето. Ето единия шеф е готов. Ей го. Шеф на подгъва с шеф на крачола. Съединяваме. Ето другия. Ето шеф с шеф. За да може изобщо да ни личи, че направено от непрофесионалист. Сега почваме. Съединяваме крачолчето по чертичките. Свободните. Свободното тук. Ето. Това, което е свободно, го съединяваме по чертите. Ето. Ето как се съвпада. Ето. Така го казваме. Да може да съедини точно. Ето. Обръщаме. Трябва цялата обиколка да бъде така. Така. Още две кърфички. И го правим. Значи. Сега трябва да видим какво сме направили. Обръщаме подгъвчето надолу и виждаме как се получава оригиналния шеф. Като самия подгъв се съединява с чертичките, но без да влиза шивът на подгъва навътре. Трябва да бъде свободен, да се вижда. Ето го, това е оригиналният шеф. Всичко съединено точно. Точно. Така. Сега. Отрязваме излишната част
до толкова, доколкото да оставим за шеф. Ето, свиваме го така. Така го свиваме. Ето. Сега. Ето. Тук, където е одебелено, може да го отрежем най-напред едната част. Одебеленото, горната част. Оп. Айде сега и отдолу. И продължаваме цялата обиколка. Не, тъпката ножица. Така, стигаме и до другия шеф. Тук също е одебелено. Пак мушаме ножицата, за да хванем най-напред единия кат. Ето. Сега фащаме другия. Трябваше ножицата да е по-остра, но нищо, и това ще свърши работа. Това е вече готово за прикарване. Но тъй като не можем да го нагодим така, че иглата да попада на кърфиците, оставаме кърфиците само на шеловите. На тези шелови, които съединяват кърчола. Другите ги махаме. Ето. Една, две, няма значение колко са. Така. Ето. На този шеф си остава кърфицата. На другия шеф си остава. Тези ги махаме. Тези ги махаме. Е, как става. Сега трябва да го прикараме на машината. Трябва да го прикараме на машината. Така. Трябва да го прикараме на машината. Трябва да мислиш от тази страна, може би. Така. Вдяхме главата. Правим теглото и се направи. Няма да клатите. И това тъпа игла. Записва се всичко. Така. Значи, хващаме и кръчола така и започваме от шива, където е кърфицата. Правилно е от този, който има външен тегел. Външен тегел. Така нагаждаме, че слагаме точно иглата на самата кърфичка. Сега измъкваме кърфичката. Така. И прикарваме. Така. Караме иглата с ръката, докато мине одебелението. Хващам, придържаме. Ако ширината на панталона е по-широка от парчето, което съединяваме, изтегляме малко парчето, за да стане, за да се разширя, за да може да пасне на... Ето. Така. Така, стигаме до другия шеф. Стигаме до другия шеф и полека изтегляме иглата, да не се разместят шеловите. Шеловите трябва стриктно да се спазват. Затова трябва да почнем с ръката да въртим ръчно колелото, докато мине шива, за да стане точно. Така. Минахме шива. Продължаваме. Продължаваме. Така. За да стане по-стабилно ушит кърчола,
Правим още една обиколка. Така. Ето виж, всичко си пасна. Стигаме пак тук от дебелението. Пак почваме да въртим машината, докато мине удебелението. И правим втората обиколка. Кръчор да стане перфектен. Стигаме втория шеф, който не сме го минали втори път. Там е удебелено също. И пак въртим колелото. Така. Докато се получи отдолу, като обърнеш, да е двоен тигела. За по-стабилно. Така. Готови сме. Сега. Няма да го оставим незачистено. Сега, това трябва да се зачисти. Това трябва да се зачисти, затова слагаме произволно, откъдето искаме да започнем и го правим на зачистване. Така, правим на зачистване и започваме да зачистваме. Ето. Така, зачистваме и стигнем удебелението, само че ще скъса конец. Те са гнили, тези конци. Като стигаме удебелението, пак въртим колелото. Пак въртим колелото на ръка. Това вече не е много важно да снима, което вкарвам. Аз ще го редактирам. Така. Ето. Значи виждаме, че се зачиства. Къде се зачиства, може и конеца да свършва. Колерката. Колерката. Не е свършила. Сега стигаме удебелението, въртим. Зачистваме го. Така. И така, тази процедура е много приятна за този, който има желание да се учи. Според мен, всяко семейство трябва да има машина и всеки трябва да знае как да си подгъни един панталон или една рокля, или поладило. Ето. Така. Сега трябва да изчистим конците. Изчистваме конците, за да не са така грозно да стърчат. Просто ги изрязваме. Ето. Изрязваме конците. И какво остава? Да застопорим кръчола и да го изгладим. Това остава. Ето. И се изглади, то става перфектно, като все едно няма нужда да се подгъва. Точно. Изчистваме го хубаво, да няма никъде. Да има вид. Може и така да се носи, ама като обърне някой панталона и ще казва, кой ти го направил? И аз ще си кажа, аз съм се учила. Ето. Изчистваме го, става перфектно. Ето, тези конци са напълно излишни. Напълно излишни. Това е лесното. Правим го пак на прав тигел. И сега трябва да го застопорим. Да застопорим подгъва, да не се обръща. Това значи, че трябва на едната страна, където има шеф, да се даде точно по самия шеф, от подгъвчето нагоре по самия шеф, един-два пъти, айде сега обратно, да се застопори, айде обратно. Това е застопоряването. Ето го отрязваме конците да не стърчат. Така, обръщаме другото тигелче.
Ето другото тигелче. Тук има външен тигел и затова трябва да се върти колелото. Ако не е професионална машина, трябва да се върти обязателно на ръка. Защото иначе може грайфера на машината да се измести, ако обикновена за домакински нужди, а може и да се щупи иглата, всичко може. Затова нищо ни косва да въртим един-два пъти надолу, нагоре, да се застопори. А това може да стане, ако някой се съмнява, че може да му се измести грайфера или щупи нещо, може и на ръка. Може и на ръка, като обръща го и го застопорява подгъва за самия страничен шеф. Ето цялата процедура. Страхотно. Като се изглади, никой няма да ти каже, че не е оригиналният шеф. Ето го. Може да го сравним с другия крачол. Ето. Има ли разлика? Няма разлика. Ето. Тигела се е външен, тук се е външен. Страничният тигел си върви с тигела на парченцето, което прибавяме. Ето и другия тигел. Всичко съвпада. Никаква разлика няма. Особено ако се изглади. Няма никаква разлика. Това е оригиналният шеф на подгъва на дънки. Желателно винаги да се прави оригиналният шеф на дънките. Не обикновено. Шивач майстор Върбина Петрова. Така, сега благодарим.